По отношение на култа към коня има така сериозна прилика между прабългарите и траките. За траките коня е бил едно свещено животно. Тракиеца се е грижил повече за украсата на своя кон, отколкото за своята собствена. Амунициите на тракийските царски коне са от злато и сребро, безпогрешно изпълнени с изображения на фантастични животни, които трябвало да всеят страх у врага. По същия начин прабългарите са един конен народ, който е дошъл на Балканите с конете си и уважава и обичал коня. Това, че Свети Георгий Победоносец е на кон и наподобява тракийския конник, не е случайно. В тракийската религия има два култа. Един към великата богиня Майка, която е свързана с земята, и друг към тракийския конник, бога Херос. И той е свързан с небето, с светлината, с огъня. По същия начин прабългарите са обожествявали коня и са го представили в Мадарския конник, го виждаме. Виждаме го в иконите на Свети Георги и на други светци. Така че ето още един елемент от траките, който е проникнал през вековете в прабългарската култура, след това в българската.